Нека да събра всичките. Айде пак, че не чуя. Вики! Какво че са бързали това вече? Сега ги подрежда. Може да остава нещо. И кое неща са физиономи? Добрина са най-обичана си свърши. Чак може да обича толкова да ме писам. Като някой младче. Веднага и другата солната. Тустъка са, тустъка. А, може така. Да не застави с нея. Мерши, мерши и яш хляб. Правилно, Сок, правилно. Тъпкай. И тапките като замини, сега това не чака. Баба ти ще ме удари на диета. И с татко сме в голямо притеснение. Че не можеш да сготвите ли бе? Ма не, че прави пилешка супа. Майка прибрава.